Престани да говориш за коли, пари и седни до мене, и за тези деца се моли. Дете на богат семейство държи живота в ръцете си. Дете на бедно семейство се радва на хляба в ръката си. Дали боли, малко поне, че детето под дъжда е замръзнало и е гладно. Не го ли чуваш? За тебе то вика. Минаваш покрай него, сякаш не ти бука. Не знаеш що е семейство, що е живот. Не знаеш кой си ти и колко имаш оба. Накарай го да разбере смисъл на живота, че на този свят е нужна любов, а не злоба. Знае ли от вас, че е това дете? И живо, и мъртво трепене бос на асфалта. Нима това дете е нямало семейство. Нима това дете не иска нормален живот. Дали ще се зарадва на новите си обувки? Дали ще се зарадва някой, ако му каже: аз съм твоята майка, аз съм твоя баща? Мечтае заради него, колко е студена нощта. След време децата избират сами своя път, дори в кой век живеят. Семействата им не знаят, изоставени деца. Цял свят ги знае, но колко хора протягат ръка, никой не знае. Очи в легло отварям, по принцип празнични дни забравям. Както и да е, слушай сега добре. Стига сме говорили за пари, коли, за Черно море, нали всички сме хора? Липсва ни обаче взаимната опора. Гледам отсреща дете босо и беззащитно. Не си купувай нова кола, а бъди момче любопитно. Помогни с каквото може на това дете, а дявола вътре в теб винаги ще ти казва: хайде де. Къде остана нашето човешко достоинство? Май всичко живо е в адско покойство.